Ние следим с внимание ситуацията, която е свързана и с центъра Иван Михайлов, също така с Охридското дружество Цар Борис III. За мен въпросът е в резултат на всички тия процеси, които там протичат, да не стане така, че българския етнос, хората с българско самосъзнание, които са в Република Македония, Република Северна Македония, да загубят вяра в това, че тия институции всъщност са призвани да защитават и техните права. Защото ако си дадем сметка, че този център беше проверяван от Комисията за защита от дискриминацията, след това полицията направи една проверка в центъра, която беше без представяне на съответните заповеди, така и не сме ги видели до сега. Всъщност това са институциите, които трябва да защитават правата на общностите там. Те не би трябвало да бъдат използвани за репресивни цели и ние се нуждаем от много пояснения в това отношение от нашите македонски партньори. Значи, ако има конкретни сигнали за нарушения, които бъдат преценени като такива, разбира се, ние ще реагираме подобаващо. В момента следим ситуацията с повишено внимание и подаваме сигнали, че трябва да се въздържаме от практики от миналото.